5 мита за храненето и отслабването. Аз съм Ева, нутриционист и създател на хранителните планове в онлайн платформата FitMoves. Мястото, където жените сбъдват мечтите си за здраво и красиво тяло. С лекота. Мит номер 1. Трябва да ядеш по-малко, за да отслабваш. Уви, когато не даваш на своето тяло, то забавя метаболизма, защото влиза в режим каквото му подадеш, то го трупа и го пести. Следователно е необходимо да се храниш спрямо твоите лични нужди, за да се чувства тялото в безопасност и да работи за теб, а не срещу теб. Мит номер 2. Въглехидратите са враг. Уви, не въглехидратите са враг, а техния вид. Ако залагаш на пълноценни въглехидрати, като бобови, зърнени, кореноплодни, плодове, ти даваш енергия и гориво на тялото си. С други думи, избирай умно. Мит номер 3. Хормоните нямат отношение към килограмите. Напротив, хормоналният баланс е в основата на начина, по който тялото ти или складира, или гори мазнини. Какво друго му влияе? Недоспиване или лош сън, липса на почивка, хроничен стрес, недостиг на минерали и витамини. Затова ключът е: използвай пълноценното хранене като твой най-верен съюзник, за да постигнеш резултатите, които искаш. Мит номер 4. Ще отслабнеш бързо и лесно с детокс диета. Знай, че тялото ти е прекалено умно. То се детоксикира по естествен път всеки ден, всяка секунда. Затова то разполага с черен дроб, черва, кожа, бели дробове и така нататък. То работи с теб и ще работи още по-добре, ако го подкрепяш с пълноценно хранене, сън, движение. Мит номер 5. Пълноценното хранене е скъпо и скучно. Ако разчиташ на пълноценна храна, сезонна, лесно достъпна и местно отгледана, тогава, повярвай ми, пълноценното хранене няма да е скъпо. Също така не е и скучно, защото много лесно можеш да избереш разнообразни рецепти от хранителните планове в FitMoves и да разнообразяваш менюто си всеки ден. Рецептите, които съм разработила, са основани на принципа без лишения, без крайности. Тези хранителни планове всяка жена е способна да постигне. По-качествен сън, по-стабилна енергия през деня, устойчиво отслабване и по-здрава и красива кожа. Да не забравяме и храносмилателен комфорт. Влез още сега в платформата FitMoves и избери този план, който ще отговаря на твоите нужди и цели.